Как да проверите най-лесно дали имате пребодисвани детайли по колата? Взимате си един такъв бюджетен дебеломер от Китай и започвате да мерите. Ако видите стойност с голямо отклонение от останалите панели, панела е бойдисван. В случая до тук всички панели с оригинална боя. Това са нормални стойности за оригиналната боя. В случая тази кола най-вероятно е с оригинална боя на всичките панели, или ако има бойдисвано, е може би заден десен калник и заден капак.